Charlie Hicks y me hicieran pedolear. Здравейте, приятели, аз съм Шаро Хекси, както виждате, не си казваме Карисма от Педовер и сме на някаква много шантава карта, където има някакви препятствия, има Пакмен, който е истинско чудовище. Така, една секунда до реализа му готово. Перото вече е свободно. Леле, какви са тия камъни, бе? Абе, тия моли да ни убият? От това стреля да имам. От това стреля! О! Мога ли да летя? Чакай, брат. Уху! Добре, полетях. Ами това нататък ли ще ми стреля, да? Охо! И това са къде ще ми стреля, я да видим. Къде ще отидеш, бе? Пфф, отиде на майна си райна. Абе, то сваля кръв. Знаете ли какво? Ще остана тук. Аз оставам тук. Няма да мърдам. Абе, той може да се е мърдал, бе. Бре, това не го знаех. Бре, какво ще стане, ако остана тук? Ау! Ау! Пфф, той я падна. Браво, брат. Добре, скачай, бе. Педи, скачай. Добре, скочи. Време е и аз да скачам. Така. 3, 2, 1. Let's go! Няма добър, нали? Ух! По 10 кръв сваля на скоки, бе. Аз не го знам къде отиде, бе. Няма смисъл да чакам. По-добре да действам. Ядим. Тук. Е, какво беше това, дето скочи, бе? Някакво дебело същество. Ох, топки. Какви са тия топки, бе, брат? От тук ли падат? Нямам идея. То да не ми се прави много на Дарт Вейдър, че... Така, я да видим аз колко кинти имам. 400... Лети, лети, няма добър, нали? Добре. Ах. Какво си мисля, че там горе е свободна България и изведнъж... Аз съм тук. Той се появи. Тук мога да се скрия по принцип. Ама не е много сейф. Често казано... Не го виждам къде фу... Ето ми другото педо. Лети, лети! Летящо педо, браво. Да отида ли нататъка? Получи 15 точки. For playing on the server. Добре, супер. 3, 2, да отивам ли нататъка? Не го знам къде е тъпото педо. Най-добре май тук е да остана. Пък ако заидва, ще скачам тогава. Има една единствена минута и 30 секунди. Така. Я да видиме. Абе, тук моля скочи от картата. Не. О, котаракъв чизми. Здрасти, брат. Абе, той от тук май не може скачи. Или може? Нямам идея. Май ще може. Той е горе и се гони. Добре. На тая карта няма как да ни хване според мен. Според нас. Да, аз съм в множествено число вече. Тук ще се разчленявам, да знаете. Абе, какво е това, бе? Цветя. О, колко яки цветя, брат. Дори аз рисувам по-добре от това. Сериозно. Вау. Ева. Това ли е остата, бе? Мале, някой трябва да му я напълни. Gravity Kilt. Абе, как? Мога да умреш от гравитацията? Това трябва да си голям ретард, ме. Добре, педото скочи. Ето го. Чай са. То отиде на другата страна, тъй че... Някакво да се тревожа. Остава 27 секунди. Много хора ще отседят тук. Според мен трябва да са 3 или 4 педотата. Малко е. Моля да направя с бъни хоп някакъв я. Бас фиала. Това дърво по-голямо от мен, бе. Бас тъвера. Хелп ми! Къде паднах? Помощ! Педито е тука. Хелло, педи! Бай бай, педи! Да. Топах следно всички са горе. Дайте да отрим да видим какво прави. Как скачи там, бе? Баси той да ползва някакъв буст. Ох, помислих си, че ме уби. Добре. Значи, докато играя в сървъра ми дава по 15, а когато спечеля ми дава по 5. Сад на макс, плиз да бъда педото. Никога нямам толкова смет. Let's fly! Ало, мага. Най-крига ми скок, евър. Попрещаме, брат.
О, той не се вижда! ОМГ! Еба си пича! Той е най-големия. Той превъртя играта. Вау. Не знаех, че може той. Той се сла с това. А тия топки какво моля да ги ритам? Мога? Я. Ух. Те ме не ме ритат по-скоро. Помислих си, че педото дойде. Ай, това не мога да го прескоча. Мога? Я. А тук моля да хода. Фейл фиш. Само си свалих 10 кръв. Ето я го атаковаха. Тикнаха го. Voted for Parallaxa. Стига с този Parallax, бе! So unfair. So unfair. Какво стана, бе? Той ми изчезна пред. What? Това да не е телепорт, бе. Вау! Скрити портали! О! О! Това не го знаех! Damn! Това си скритата игра. А това? Вуаля! Але хоп! Але бе! Тя са умрели цветя. Той... Кой ще го забележи? Той прича на... О май гад. Трябва да съм такъв топчо. Колко струва това топчо? Я да видим. Топчо... Бе, 5000 бази топката, брат! Ти лут ли си? Това е цяло състояние. Let's fly! Еп, фейл. Е, защо ми свали кръв, бе? Нали намеко се приземих? Пууууу. Чайте да не си хаба спринта, да го пазя дайт. Оф, те половината си посамобиха. А, сърчице, какво? Това пълни ли ме? Пълни ме! Паси! Това не го знаех. Тая карта е пълна с тайни. Абе, то защо там умрял, бе? Да не го изтърбушило нещо. Педи! Педи! Хелло, педи! Педи! Чайте, защо се дотафака тия педита, бе? Е, тия са мизерници. Лигавият се. Абе той как скачи там. Опа, изтропах се. Ау, тръгнаха изведнъж. Правят се на афаката, ау. Лоши, лоши. Ама нещо не ми се получава. Я, каква е тази дупка? Оу, изглежда интересно това. Портал ли? Отново? Я. Има удивително. Няма да стъпвам. Ще взема номера тук и садмат. Абе това защо са не се движи? Хелоу. Ооооо, I am the one, the one! Дабнал е, умрял. Да, и тази е опитала нещо да направи дапа, ама с краката май! Така. Паси, ще застана на ръбчето. Я, моля му скача на това на тиквата. Добре, не знам дали ме вижда. Виждат ли ме? Е, факт, не мога да разбера. О-оу. О-оу. Добре, вънка съм. Дем! Това беше яко. Чай са. Ще балансирам. Гледай са къв съм балансьор. Оф, това па ме изхвърли. Пура ти се не види. Това си гличавото. Това какво трябва да е? О-о-о. Тук имало много яки неща, бе. О, Майнкрафт! Какво си ти? Дърт? Моля те бутам. Мога? Па си якото. Умрява рибка! Чайте да и духам да се съживи. Дишай бе брат. Не става. Еми, фарила е боба. I'm sorry, лол. 3, 2, 1. Бум! What? Кво стана бе? Бум? Оф, само на мен ли така трябва да стане? Кълъч. Телепорт. А тъй. Айде нагоре! Добре, как другите се качват от първия път? Четъра хора се хилна, че нещо 50 кръв не ме устроява. Спечелихме, пак помислих, че умрях. Damn! Това е плашещо. I'm failure. Добре брат, дай аз да съм сега. Педо, please, please. Еее! Веднъж ли няма да съм педо, бе? Ма те не се спрят. О, Гандалф, какво правиш брат? Не, откъде те знам къв си? Някъв батка. Хилло. И бай бай. Айде към портала. И айде към топа. Да, тия пичове се качват направо горе. Ох, тука всеки лети. Всеки си прави какво си иска. Какво? Ще летим ли на там? Айде, let's go! Добре, тука за малко. Не го видях, че е тука педото. Откъде дойде това нещо, бе? А, здрасти, ма френд.
Как скачи на дървото? О, еба си, пичо. Искам и аз. Къде е педото? Да не дойде от някъде. А тук, тук има такова, добре. Той ме оттам скача. Не го знам. Иначе картата е яка, но според мен е твърде голяма и разширена, има много опции. Оу, оу, стига си охкал, брат. Ето го. Къде тръгваш, брат? Ще те издирвам цял живот. Оф, те перетът са някакви бами. Трябваше аз да съм пел да видите какво става. Тогава вече става опасно. А, той седи горе и седи АФК. Еба си пичичайте да видя какво става там. Пфф, чакайте, не точно там. Първо ходя се хилна. Оле, мале! Пепеляшка умря! Не! Парцал! Хил ми, хил ми, хил ми, хил ми мор. Айде. Ай, ай, ай! Не, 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 не мен, не мен, не мен. Педо, плиз, не мен, не мен, брат, брат, моля ти се редей, моля ти се редей. Добре, добре. Отървах се на косъм, здрах си цялото гърло. Фак. Тук моля да скача. Оо, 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 на дървото. Фейл, фиш. Така както си бях спокоен, изведнъж взех, че се напрегнах, което не е хубаво. Напрежението не е хубаво нещо. Ко се диже, бе? Мръдни, бе! Движи се, бе! Човек! Ужас! То пича заспал пред компа явно. Аааа, това така става ли, бе? Фейлфиш! Тиям. Изтърбуших се. Чай са, къде беше хила? Добре, значи трябва минал тука. Се телепортна. И педото идва, затова трябва побързам. Ох, то пък и тука има педо. То пък. Какво, какво влачи със себе си? О, брат! Защо си взел това купче? Я да те видя. Спреш ме, брат. Интересно. Преследваме педото. Ние сме ловци на педота. Еба си, пичо. Такъв даже не се... Не се обърна, ма друг път. Такъв само затъгала. Седи и се обръща изведнъж. Аз очаквах да не се обърне, ма... Човека явно е поумял малко. Така. Ами, да отидем на дървото. Ще успея ли да отида на дървото? Не, елфиш. Брат, не, не, не. Не си познал тук. Тук не си познал. Мене никой няма право да ми пипа. Мене никой няма право да ми пипа. Елтай, бай, бай. Аз съм не уловим, брат. Да. Maybe. Dead person. До сега не съм умрял нито веднъж, а вече изиграх толкова много рундове. Интересна работа. Оу, залъгвам ги. Тук сам залъгах себе си. Къде отидох? Дайте нагоре. 5, 6, 4. Оф, малко бърках ръда. Сета. Ами, както гледам. Безпроблемни 3-4-5 победи. Не знам колко станаха. И пичове, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви хареса. Лайк от към мода, харесате, да оставите ви коментар и да се абонирате за моя канал, ако сте нов. Освен това, линк към всички ми социални мрежи може да намерите долу в описанието. И боли, че гледахте. Бай-бай!